Време е за кюфтета по цариградски с домашно картофено пюре и ароматен гъбен сос. Започваме с картофеното пюре. В подсолена вряща вода добавяме 1 кг картофи. Слагаме ги с кората, защото голяма част от вкуса на картофа се съдържа именно в него. Докато картофите се сварят, ще овкусим каймата за кюфтенцата. Накисваме една филийка хляб в 50 мл прясно мляко. След това на дъската си наситняваме няколко стръка магданоз и една глава лук на ситно. По този начин лукът ще се стопи, когато се изпържи кюфтето. Добавяме накиснатия хляб, следван от едно цяло яйце и малко черен пипер на вкус. Накрая остава да умесим хубаво каймата, докато се получи хомогенна и лепкава смес. Към 100 мл вода прибавяме малко оцет. Той ще ни позволи по-лесно да оформяме кюфтенцата и каймата да не залепва по ръцете ни. Започваме като взимаме малко кайма и я оваваме в ръцете, за да получим кръгла форма. Правим кюфтенцата с големина колкото орех. Няколко топчета поставяме в чиния с брашно. След това оваваме всички кюфтенца, изтръскваме излишното брашно и нареждаме в по-голяма чиния. Ние направихме 2 големи чинии с кюфтенца. А коя да бъде следващата ни рецепта? Споделете ни в коментар. Преди да изпържем каймата, ще си приготвим картофеното пюре. Добре е картофите да са изстинали до толкова, че да може да ги белите, но и да са топли отвътре. Така, след като ги намачкаме и прибавим към тях една чайна лъжица краве масло и една чайна чаша прясно мляко, ще получим по-лесно, пухкаво и вкусно картофено пюре. Разбира се, овкусяваме със сол и черен пипер и сме готови. В тиган добавяме мазнина и нареждаме едно по едно кюфтенцата, колкото събере тигана. Пържим за 2-3 минути и обръщаме от другата страна. След като сме изпържали кюфтенцата от двете страни, ги изваждаме от тигана на страна. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Отнема ви само един клик, а за нас означава много. Накрая ще направим ароматен гъбен сос. Нарязваме 300 г гъби на неголеми парченца. След тях надребно наситняваме 2 скилитки чесън, както и малко пресен магданоз нарязваме на ситно. В загрят тиган прибавяме 40 г масло и 4 супени лъжици олио. По този начин предотвратяваме изгарянето на маслото. Когато то се разтопи, добавяме нарязаните гъби. Запържаме ги хубаво, докато получат добър загар и отделят част от водата си. Следват подправките. Добавяме чесъна и запържваме за минута. След него добавяме една непълна чайна лъжица сол, овкусяваме с черен пипер на вкус, добавяме половин чайна лъжичка кимион
1 чайна лъжица къри и разбъркваме добре. Оставяме за няколко секунди да се запържат и добавяме 2 супени лъжици брашно. То ще помогне да сгъстим нашия сос. Разбъркваме и оставяме за 20 секунди. След което прибавяме бавно 400 мл вода, като постепенно разбъркваме, докато накрая получим гъст сос. Прибавяме магданоза и мащерката накрая и оставяме на огъня да се сгъсти до желаната от нас консистенция. Дойде време да сервираме. Слагаме си няколко лъжици от картофеното пюре и образуваме кладенче. В него поставяме няколко кюфтенца и накрая заливаме с гъбения сос. Желаем ви добър апетит! Ако видеото ви е харесало, харесайте, коментирайте или го споделете с приятели. Абонирайте се за още рецепти от Вкусно си Цани.